Здравей, YouTube! Днеска сме с моят приятел Робот 5 и ще си правим Skyblock. Така, аз мисля да започваме. Робот 5, слезни долу. Винаги е важно да започнете да копаете дървото отгоре, защото така би трябвало да ви паднат фиданки. Робот 5 ще направи вечна вода. Ще ви покажем как. А после Cobblestone Regeneration. Да. Слагате купче лед тук, после там и се получава вечна вода. И сега за да докажем, че е така. Cobblestone Generator се прави ето в тази форма. Това е задължително, защото иначе лавата става на обсидиан. Ако сървърът е хубав, дори да стане на обсидиан, цъкате я с кофата обсидиана. Цъкате с кофата обсидиана и става на лава. Има само дърво у мен, нищо повече. Чакаме фиданки. Аз ще се седа тук и ще чакам фиданки. Добре, има едно дърво себе си. Дай ми го. Това дърво има 6 дърво. От него вижте, трябва да направите, всеки знае, че за начало се прави... цялото дърво или се запазва тайта дърво? Крафтинг тейбъл. За начало. А остана ли ти дървото или? Да, остана ми. Окей. И после правите 8 пръчки. Бутони не ви трябва. И правите първо кирка, за да се здобиете с камък. Добре. Паднаха 2 фиданки. Чупих няколко и ми се падна още една. Втората ми се падна така. Добре, сега да направим кирка. Топ. Кирчета. Не правете нищо друго с това дърво. Оставяте го в честа на сигурно и започваме. Пропускам всички айтеми в честа и почвам да обменям. Трябва ми едно нещо. Пръст. Защо ми трябва? Скоро ще разберете. Слагаме тук и копаем пясъкът. Той е по средата на айсландът абсолютно винаги. А после имате бедрок. Правим така, после така и източникът си остава. Сега това мога ли го чупа? Но пясъкът не го оставяте. Не мога. Пясъкът го оставяте в честа за сега, защото ще ви трябва за друго нещо. Да, и в някои сървъри има нещо като, как да го кажа, Iceland level. Ще прави level на Iceland. Пишете Iceland level. Не, че те го виждат. Да. Един проблем. В някои сървъри са. Камъкът ми се изпарява в лава. Ще копая така, защото тук е скапано и камъкът ми се изпарява в лавата. Опа! Трябва да си седна хома. Трябва да напишете Iceland set home също, защото да се запази на това място. Което желаете. Ако искате, може и да е на мястото, където сте спал. Това е задължително, защото иначе ще е такова. Мисля, че само ти може да таковаш. Взимате динята, правите на семена и оставяте вътре. После Sugarcane, тиквени семена имате. Трябва да внимавате изключително. В този сървър, в който играем, има PvP зона. А ако ти трябва камък, само ми кажи. Взимаме малко клечки. Аз почвам да купая камък. Мисля, че справям добре с това. Да. Тук малко. Падна ми дъбова фиданка. Люл. Оставим в честа малко айтеми. Не, за какво? Лоле. Трябва да го запуша. Вземи малко камък от честа. Добре, 4 камък. Направи камък. Я ще направя една и почвам.
Обаче преди... Чакай, тази пръст трябва да я взема. Петьо, ще вземеш ли малко пръст? Аз... Виж как. Имам 16 пръст себе си, Какво значи трябва- 28 става често. Стига ни за сега толкова. Трябва да вземем цялата. Аз. Защото... Скоро. Оставям си всичко, защото трябва да направя едно нещо изключително страшно и трудно. И да започна. Но. Исланд. О, добре. Сериозно? Остане. Падна от високо? Не точно. Къде ми е камъкът? Не. Един камък имаш себе си. Дай ми го. Уу! Така. Какво да Слагаме го ето там и почваме да знаеш копаме. какво можеш просто да направиш? Да вземеш една кофа вода и да я сложиш там и да почваш отдолу. Сещи ли се за това? Почвайте. Какво да почвам? Отдолу? Чакай, трябва да събера малко камъкът за начало. Но вече... О, не. Гадост. Да камък ти бе. Скоро Може да не падаш? О, и аз стига. Скоро ще си оголемим острова, защото това място не ни стига за четворен Cobblestone Generator. Да. Но ние можем да правим такъв четворен, има една такава техника. Ние ще ви я покажем. Ако не я знаете, ще научите. Тя е доста проста, обаче иска малко такова. Да се сетиш. Не точно. Искам материали. Само това. Камъкът се събира много бавно, понеже сървърът не е с хубави плугини и... Винаги се събира така камък. О, ще да чупа. Напротив, изпарява ми се в лавата. Няма плугин, в който лавата да не се изпарява в лавата. Еми смисъл, че ти го прави по-бавно, има такъв плюгин. А този човек ми... Няма плугини за по-бързо да го правиш. Но този човек вече ми гепи камъкът години наред. Еми, трябва ми камък да отковам. Гепих си само 4 камък. Аз имам 16. И тогава за какво викаш специално цънци? Защото си гепач. Така, да почваме. Сега трябва да оголемим около Cobblestone Generator. Къде е кофата? Момент. Трябва ми празна кофа, за да сложа лава. Да ти помогна? Опа! Не трябва, не можем. Знаеш, за оголемяване иска първо да оголемим самия Исланд тогава. Чакай, имам предвид да ти помогна с чупенето. Добре, успях. Успях. Ти почвай да събираш пръст. Добре, къде да го сложа? Тук. Където искаш. Не камъка. Тук къде да го сложа. И тук. Тикни се на табела. Да видим дали мога да си присвоя чест. Не можеш. Така се надявам поне. Мога. Ага, присвоих си чест. Давно се да си присвояваш кофата. Не си го присвоил. Да, само има табела отпред, гати. Ще я чупа. Аз ще пробвам да го присвоя. Проблем как да се върна. О, знам. Всяко умра, не знам вече. Добре, да много действа. Добре, отвори често. Може. Значи не действа. Знаеш какво ще направя? Всичко тук ще споделяме, така да обясняваме, стига сме си говорили взаимно. Трябва по-късно да направите и моб спаунър. Тоест, правите дълга лента на някъде и по нея се спаунват зомбите. Ма това моб спаунър е за доста напредналите. Вече трябва много да се напреднали. Вече имам разията мащица тук. Да направим. Запуши го, лоле. Оп. Така. Да видим какво мога да направя сериозно. Лава! Знаеш какво ще направя всъщност?
Йоло! Паднаха работите в лавата май. Какво направи? Нищо. Пусна лава надолу. Ще си направим... Ай, седи, не му подпалва и ми цепи демидж. Е така, като си близко до лавата и ми цепи демидж. Аре, бе, запуши го по-скоро! Ама аз нямам камък, умрях. Аз пък имам. Махай се оттам! Бързо! Аре, И тук служи пълночето. Дай камък, аз ще го направя. Един камък дай. И не може и така. ще се жертвам за камъкът. Сериозно, въобще и слава бързо. О, благодаря за кирката и камъчето. Гадник. Добре. Тези дървета скоро няма да пораснат. Аз ще се пречкам на Петю. Не. Не го прави. Ти ще извикаш нещо в мен. Така, да продължаваме с скайблокстването. Искам един кактус. Но за тази цел първо трябва да оправим Исланда. По-известен като Айланд. Да. За англичаните Айланд. И за нас е Айсланд. Да. Не си мислите, че сме идиоти. Аз говоря английски много добре, както и той. Но аз по-добре. Ти просто ходиш на уроци. Това са подробни неща. Аз дори не ходя на уроци. О, не. О, добре. Сложих на грешно място камък. Малко се бъдна, ама... Може би ще успея да направя двоен. Ще се опитам. Но трябва малко камък. О! Ето тук има информация, ако искате прочетете. Има Исланд левел умник. Да, но само ти можеш да го направиш. Май, действа ли ти? Има го в информацията. Да, слагам инфо, обаче можеш ли да го направиш? Не. Не умирай, Петьо. Не дей. Падна. Да. Вода! Бух. Вижте колко е красиво. О, да, има и един много добър плюс за Cobblestone генераторите. Да го отворите едно купче нагоре, да го вдигнете. Пръст! Сериозно ли? Ти Окей. да влизи. Пръст. Добре. Тъпото е тук, че няма мисии. Защото има и сервери с Skyblock мисии. Как се прави? Пише ми... Работи. Yes! Виж как го успях да направя. О, да, бейби. И то дори не трябва да го изпълня. Значи да вземем това и действа. Добре. Ще се изглежда по-различно път. И как го направи това да ми обясниш по-точно? Ами... Глич. Къде ми е кофата? Искам си кофата! Мри. У мене! Пиши Айсланд, бързо! Исланд, не действа! Ти съм включил в комбат. Какво е това, бе? Като ме удариш и се броиш, че се едно съм в битка. Не. Че е кофата. Съжаляваме, че го правим. Какво загуби, Петьо? Кофа, кирка и... достъп. Добре, ще те изключи се от Айсланд да направи си свой и се телепортира. Просто пусни стоп и ще направим една тайна. Няма да правим тайна. Окей. Да ви им обясним ли? Аз им обясних. Петър ще влезе в своя Айсланд. Да, тук Айсланд ще се телепортна до своя... Ще вземе кофа с кофа. О, падам високо. Ще вземе кофа, единствено кофа. И Ще после му да. ще се телепортира при мен и ще ми даде айтемки. Добре, сега махам лавата. Къде си?
Това. Flaming Fury, окей, аз да пиша Fire Fury. Ей, че кофата. Къде си? Ето да. Добре. Сега ма добави в Айсланда. Пак ли съм в листото? Ай Да. съм инвайт. И то в 2 листа. О, да. Оле, към глич. Аз дори не те виждам. Лол. Нека Така. се върнах в... О, стига. Исланд. Паднах... О май гъд! Какво става? Не мога да се телепортна в Айсланда. Погледни надолу. До бедрока. Спам. Мисля, че промених локацията. Пробвай сега. О, добре. Аз съм пич, нали? Добре. Знаеш къде ще седна пълно? Тук. Ма не тук. Сега спри вече. Искам да си удължа Сега съм кабел. си холмата. Дай ми Окей. кирка. Какво стана с лавата ми? Взех я. На кирката... дърната ли използваш? Не. Давай. Гепи. А! Искаш ли? Ще убия. Носа кофата. Дай ми кофа. А да направим после битка до смърт с... ръце. Това е тупо. Искам с камъче. Само на ръце. Или пък сумо. Сумо, искате. Вземи камъка. Не. О, Махай се от мен. дай аз да покопам малко. Може ли? Да, С искам каменна кирка. Ти каменна, честно. Виж как се взима обикновено? От тук се взима най-често. От тук идва. Аз ще седа до теб и ще го геп. Виж ли? Вода. Гледнахте и се запали. Бам. Така. Там. Но повече обичам... Чишка... Някакво... Повече ми харесва по друг начин. И сега ще го... Остава. Сега ще го видите него. О, да, бе. Какво? Сериозно? Както смиш. То верно, бе. Взели го? Махай се, взех го. Ето Добре. така. Тън, тън, тарара, тън, тън, тарара, тън, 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 О, имаш доста там. тарара, тън, тън, тън. Окей. Аз малко. Ще пробвам нещо, което... Не вярвам да Виж проработи. какво пише в чата. О, не. Дали ще проработи това? Може да бъде... Оле, работи, гледай! Shit, motherfucker. Виж, така, това нещо е безопасно. Кактусът беше изгубен. Не, у мене. Това е изстрелвачка на неща. Добре, така, сега, какво ще правим ние? Какво става? Fuck you, bitch. Fuck Ой, you. чете камък, може да направиш генератор двоен. Ако не му убиваш, може да го направиш двоен. Гледай да побързаш, че ще продължа да убивам. Той слоя всички айтеми. По-бързо! Кофата! Ето! Yes! Успях пак гича. Тя ми дай корка. О, Не, това бе корката ти казах. кирката, сложих често. Сега ще направя нова.